Аэродесисмент за один день в китайский парк за динозавры в常州 Китай。和我一起来到江苏常州的中华恐龙园玩一天吧。Planet Espacial podróż dewi zavedać spole. Skoro idzie kitajska nowa godzina i wkładana na dinozawry i ma atmosfera na niej. Сега ще ви покажа традиционното китайско новогодишно шоу Танцът на лъва. Паркът е пълен с динозаврски елементи, новогодишни елементи и много забавни проекти. Очакваме вашето посещение. Честита китайска нова година!